Many of the Serbian hits do you know? Из Антон. Просто благодаря. Какви са ти от... Ще ти те е зарязало? Един ден. Адски много имам електрошок. Исках да допълна само... Защото исках да се отърва. Да, не искам повече. Сто пъти да го на... България, откакто вие... Ще ми... Минавам. Чувства кога... Опа, Коста. Най-интелигент. Съден на случайен, съден на случайен. Беше случило някой на Nugget Ready with... Най-умните. Някога се... Имам... Единственият... Анбе. Тук под... Ако няма... Лелей, само един въпрос. My ex say I'm tripping. The money made me different. I say За Алекс. Между... Който гледаш...